Здравейте! Носиве ми тука бейби бокс. Как сте, бебето? Добре ли е? Нужда вече, да. Ще трябва ли да ходи отново на болница, нещо преглед? Nee. Die ми казаха само за преглед сега. Vlak na de geboorte werd dit kleine mannetje ziek. Het is een wonder dat hij nog leeft. Ook vader is erg ziek en kan nu niet werken. De zorg voor alle 8 kinderen komt nu neer op de schouders van moeder. Oma helpt mee en allemaal wonen en slapen ze in deze ene kleine kamer. De babybox is hard nodig. Хубави дрежки от мисия Възможност, Baby Box. Ей, тук може да видиш, има памперси, има мляко, има мокри кърпи. Дет се вика, дори да няма вода, ти спокойно можеш да си ги използваш. Ето, Марио, ето, има играчка за бебито, има шапчица. Аз се чувствам изключително щастлива, когато ние подаряваме кутиите Baby Box, защото виждам, аз искам да им помогна по всякакъв начин и ги обичам.